Тази оранжева топка е черна кутия. Записващо устройство, което съхранява данни за полета на самолета. След катастрофа, данните от черната кутия разкриват причината за трагедията. Тази черна кутия съхранява информация за катастрофа, при която загиват милиони хора през 20 век в Съветския съюз. Колят си децата и ги идеят ги. Идеят ги рано. Ми, какво да правиш, като няма какво да иде? Умира от глад. Преживява всичко тук, и коли си детето и убива го и го иде. Грозно беше, много грозно беше. И така за едната леля га сварили на пача, а пък другата тоже га заклаха и га взеха, де га взеха, даже и не знаем, Леля и Лена. На моя баща, сестра му. Много грозно беше. Дано не дочакаме никой път в жизнята такова. Виж какво беше тогава. Румънията си отиде, Русията доде. Русията си отиде, Румънията доде. И ние не знаем по чии властни. И нямаме нищо. Всичкото го убират. Зреното, всичкото убират. И не стана урожай, и все. И народа мре от глад и гата. Вот. Затечани хората, затечани така, за един друг се идет. 46-та, 47-та, такова беше вашето село? Нашето село ли? Сега ще ти разкажа какво беше. Вие глад не видяйте. А пък аз се спомня глада. Какво беше? А че зато и рела. 46-та година, 26 августа, беше колективизация и селско хозяйство. Аз бях на това събрание. Глад, измря народа. Дорога, глада го помня от души. Глад нямаше какво да идем. Аз много трудно прекарал. Без майка, без баща порасна. А че ще идем? Майка ми казва, те стоите на бащата, той по-голям челяк. Да иде, а те казва, не трябва. Не идете ви, не иде. И аз не я. Я дай ми. Баща не умря. Майка не умре. А пък ние останаем и трима сирака. Баща не умре от глад, като откръмна кравата. Глад беше и на година. Голям глад беше. Даже умира у нас по кишетата. Но обаче ще умря жена по пътите. Си едночкото кучета бяха. Ой, тук има беше страшно. Че 46-та година оправя зърното по гората. Че 46-та година стана глад. Че измрява ората, останава къщи, ги торева на каруците. Умряли. Той го помня 46-та и 7-та. Бият, вземат си здравата, набият. Кругом тръсат и намиргат и обират всичката до зрънце обира. И заради това са наче на глад голям. То няма какво да едат, няма нищо. Какво са начини на глада според вас? Убраха зърното добре. Като няма какво да иде и нищо, никакъв помощ не дават. И наша ора бява, наша селски, че станава комунисти, че се издивавала на ората. Аз казвам, кето има. Убирая ли от хората зръно? Убира. Във време гладотря? Да. Човека има, няма, ходят, намиргаха и взимаха. Обра, кото и мами за сено. Аз баща ми умря 47-та година. Стребоци, убиране зреното. Ти от вашето село бяха? От нашето село, българи, синки. Вие бяхте и Стрибок или не? Стрибок бях. Аз даже бях в тази група, дето те бандити. Аз тоже бях. За кого аз бях? За което, че зимата уже начеваш се глада. Няма работа около колхоза. Аз бях вынужден да ида. Намеря нашето зърно и го взеха. Към самърците, так се назвава. Ти ходя и ти намира главант, мест, а пък ръководя ги уния. Сельсъвета имаш такава група, 8 човека. Основното искат да вземат зърното. Но вземат зърното, той не ще, трябва да влезе в колхоз. Принудително ги обвязват да влягат в колхоза, а пък тия неща, чуть-чуть маленько той има, му убере зърното, да иде в колхоза и там ще дават малко.
няма да умрат от който няма, му дават, ма който влезе в колхоз. Не влява колхоза, не му дава. Ті хора се спасиха, които влезаха в колхоза. Государство даваше на семията колко порции, който да има да идат, че да не умират. По една чорба в ден даваше государството да не умрат хората от глад. Ходя ли да обират зърно от хората? Не ги питай. Ходя. И тези хора обраха той от нас. И той казва, да умрете. Да умрем. Чули как е хубаво, чуляк имаме самбата. И сега ги има моето учи. И сега ги има. Милиционери, колкото намерила камън, дето мелява, ромел, и го трясва на земята и той се пречупи на 4 парчета. Ми за кого трясна? За който да ни си правим сами брашно. Ма кой го трясна, го щупи? Милиционер. Всичкото зръно го обра, го бута в амбарите и то там гниш, но на орта не дава нищо. И това зръно те изгни, пък народ измря много. Ти искаха по нужда да улягат в колхоз. Тогава изкуствен голод беше у нас. Да не бяха обрали зръното от ората, нямаше да има. Завезе зръно тогава до Дуна горе, натрупано и изгнитейка, не успя да го перевезат, обрава го от ората, да го перевезат, не успя. И те той изгни там. Изкуствено, като в колхоза да влягат. Не ще да влягат ората в колхоза. И се получи глад. То 46-та селата. Нямаше ако да едеш? Нямаше, конечно нямаше. За ако нямаше? Ако умрява по гладо. За ако умрява? От глад. Тогава глад беше страшен. Даже пада ората по улиците. Дето умре и там го остават. И то страшно беше. Страшно. Ама много хора умира и носи на гробища. Начина се масовия мор, гладомора в ноябри. Ние бяхме 5, двете умря. 5 деца. Двете у глада умре? Много народ гладувае. Много всичките подряд измря. Боже, милички, тваря ги с вилата на каруцата. На каруцата и у ямата. По пътя минава каруци, който пъмнал умрял. Качето каруци, както голи, както изтъщени, карат ги на гробища и там синките, синките ги фърят от могила и ги зарават. За краката и за главата и яли. Да. Върви по улицата и падне, умре и все. И го убира каруците от колхоза. И ги возят там, за краката и за главата. И... Му било просто умирало уже. Так? И взимат, тургат го на каруцата, отиват, карат го на гробища. Била каруцата пълна и ги нафъргали, един още бил жив. Но го фъргали. Го видели, припълзяла и си отчел. Излязъл от ямата? От ямата. То не се приказва, е лъжеви. Баба имаше синилчена рокла убава. За умиране казва да мазаровите с нея. Пък той дали ще взе гласа начена. Мама казва, ти жгалодоровец го вземат. Няма, звън. Раз изказа равайте. Сабанан мама отиват на гробища. Гроба разкрит. Баба чисто гола. Съблечена и зели и дрейки. А ти по една каруца натоварени и една дупка ги свървава. Много народи. Тата беше като и завой с каруцата, а че пърли каруци нощ се такос. Умрели. По 2-3 семеи са у десятката там. Или... От 10 родини остава една-две, а ние се измират. Да. Майка ви умре от глад? Да. И брат имам, дето от глад отиде. Нашите люди бъде умряла. Баба Заваря умря, Каруата умря, бащата умря. Идете да изчупите тази копаня, че Илина ще умре, няма да има с кой да го заробим. Ама тъй го казва, сигурно ще реч вради за някой, не за дете. Убийте. Голод настолько такова человеческите чувства,
Чучуляк се теряет от жалость и всичко. Но тя, въпреки всему, все-таки выжила. Аз помня, беше уже 1,5 года, имаше и непряшни горни зъби, а че гризе парченца лъжица, че ги глад. Чудом тя выжи. Има една майза, там ги оставят, турят ги околната и седят. А че едно куче, тако взе голямо пъстро куче. Маля като дойде, като улови челяк, за крака ли, за ръката ли, уличе го по баира, уличе го, гризе и ге. Имаше и бандити, като тизе в селото, че викали, хвърляйте го, той се равно няма. Хвърляйте го, той нам кой беше жил. Те бяха всичките умрели като куцата. Умря и жените, и децата, и ти всички от глада. Така бяха апуши. Ти апуши и беше телото като восковое. Като воск, вот като свеч, когато гледаш, тъй като телото такова. Страшно беше. Вот, опухше, и вот именно телото, няма като там розово, като шас телото, а просто като воск. Видно, кров веки нямаше в телото. Помня тукета ръцете, опушата и се просвечва това. И кожата падаше кожата. Страшно беше. И лицето, такова страшно. От глад перед смертью опухава страшно. И тогава умира. Страшно беше. Били 8 деца. Всичките били папуши от глад. Реват, искат да ядат. Мама дума, но как да им даме на тях? Такива печат и напитка, колкото за тях. Уния реват. Тя каза, аз и да им дам по едно парченце на 8 челя. Каза, измряли всичките. Съдял и на лапи то пената оцелял. Ама той одил, пускот могилите там дето. И ял кони хвърлими дето. Кучета, триба, каквото видял и той выжил. Но дете било сирак, уже нямало ко да еде. И учил на скот могилата с една кука и сурни. Кото смирисано, уже не го знам какво било това смирисаното. И пък имало тук и хора го видяли, го взели това дете, сега го изхранили, го изгледали. Гладувал в полности гладувал. И бял затечен, и рекал, ще умра, уже аз малка бял. Аз ходя в школата, там нараня у кантината дома. Нараня у кантината, ще ми дадат сега тук партийници ляп. А че аз хода правя, а този ляп не го доидам всички, чупя полинката, че нося на мама. И го дам, тя седи, и светичка. Кой ядахме? Трива варяхме, а че ga идяхме. Лобода! Кой ядал? Лобода вари ми! Китки прави ми! Ядай ми! И като тръгнем у колхоза по половина кило ляп. Трива! Лалугири яда! Умряло нещо да мерят. Отиваме на алегата да работим. Пък една жена, един кон умрял. И тя като го прикрачва, отида и те гзе иди. Огледа. И той съди това ли. Сетне един друг пък. Аз минавах и той гризи от една умряла свиня. Всичкото време имахме кога да идем. На първия ден на Коледа уже нямахме нищо. Тати работеше в Измаил, в военната част. И този човек, дето им беше началник, дойде и вика на тати Адамович, че взимай сумката, хайде продукциите дойда. Изпознавам си нещата, да идем, ако намерим беше, намерим там лекпитичка ляпа, ако не намерим, да уряме си гладни. Каза председателя. А ну-ка сейчас седнете на един круг, да видя кой коша иде. Улезе? Улезе в средата. Улезе в средата. Кой иде? Не картофче някой имал наред. Някой нищо няма, пък нито взе супник. Пъна с взела лугери, каза, ти взела ще оживеят, казва. Пък вие не щете лугери да идете, казва. Ще умрете. И право беше, който не еде, умря. И казва, Танасе, който щеш прави, удра има, гони има, рита има, ко щеш прави, до деня ме дадеш една шепа зърно
аз няма да излеза от къщи. Моите деца гладни. Татя каза, как да ти дам, аз тоже имам семья, имам едно казанче сърно и то колко ще ми стигне. Няма къде да ти дам. Той пак казва, приплаква и казва, Танасе, няма да ида, дорде ма ми дадеш. И една шепа. И тати подожаля го и каза, ай, откривайте джобовете. Той ще да му целува краката, ръцете и приплаква. Тати каза, хайде, си. Една дошла, комшийката носи парцаля, не съм личала умрели. Дайте ми един царул на ведре. Май не се викам, не са ме умираме от глад. Ко ще ти дам на тебе? Тате, пак ме жалкото. Жена еди в лясо майзата му има киренчаната дупка. Има тако царули. Дай един царул, нека се опекат. Даваме един царул да се опече. Нека ги опечем, че ги изтръжим с ножата, е убо. И си ги рупаме, идем да пием вода. Стари царули, свински, где-то от свинска кожа ги правят, ти уже давно изсъхнали, но когато да са на идея, варят ги, ти умикняват и ги гризат. Че надолу кара да сиета, че дето пада зрънци, че ние по колени, това зрънци го обираме, да го издем. Като ме румни не плаче, аз мета напред къщи, пък но момиченцето е тако си, едно момче. Како? Дай ни малко ляв. Како? Дай ни малко ляв. Много трудно беше, много страшно беше този глад. Како Зино, ами ко не ли се чуваше, че и ора иде, деца иде? Яда ора. Отивам на градината и там студено. Искаме да една жена дадем да се стоплим. Като отидем, тя как раз се турила децата, особата ги отекла, две малки деца. И ти, милицията ги изнася от турбите, ги натурила и ги изнася и не я взимат с милицията. Мария от тя оглада си изеде детето. Много страшно беше. Хора яда ли? Аз не ядах, пък има такви с хора ще яда. Кой яда? Хора. Има. Една жена си закла лапито и го сварила на пача и го изнела на пазара да го продава. Той беше. Много страшно беше от глада. Да идат ора и имаш на кишето е там, на това кише, като сляваш надолу, там еди детето си яда. Колко жени се изяда децата, мъжето им умря, се изяда децата на тати, на брат му, жена му. Изедените двете деца ги заклад, две девочки имаш. Яда. Яда. Това са ти изели дете, цивяк, там отиде крайните дороги по-накрая. Ами хора яда ли? Има. Има две майки си яда децата. Тя видя части тела на манинко детенце, дето се вареше от човея. Двете сестри убиха мъже так и го изядаха и умряха. Чува се, че яда ораса, чува, че ели. Тази Златодру Симонца. На Баира изеде мъжа си и децата. Тя изяла мъжа си. Чуй ми, че Симонца казва изеде Симон. Една жена си заклала мъже. Осварила го, който да идат. Умрял, късат го и дъд. Ма дете? И дете си яда. И други? Да. И майките ели деца. Ами кой те го казваше? Како иде? Ами кой? Излягат на Аз помня ли ги ти няма? Една жена от глада си изеде детето. Една жена. И глад, и тя от глад децата трябва да умря, и тя ги яде. И случаи да идат хора. Тук рядом. Една жена беше дали в тюрмата. Изеде си две деца. Моята леля га заклали у гладе и га сварили на пача и га закараха да га продават на пазаре. Продаваха халадеца ме от дезието е прасе. То беше чулешо месо. Ами глад хората купува и идяха. Той не го знае. Халадец, все. От те преживя, има хора, останаваме като хора живи днескашния ден, като ме виждате. Какви то халадец? Бил чулешо месо сварено. Си свари децата, свези с тем, съм гладомор, свари ги и си. И го заварват, както тя го вади от собата, разчленено. Като дошъл и заклали, сварили
И му насипали чурбу да яде. Насипали така фиделата и крача, пръстенца от краката ли. Му взяла ръчичката и това е едното краченце. Никой крутной ребенок бил. Тя вика до вечерта умря, вика, нека го зарихи. Умрял някой, тоже не го фърли, тоже го изявали. Тя имаше две дочки, тази жена. Едната умря. И го опече и газет. Подир смъртта. Подир се минах колко седина, тя отиде газе пак от гробища. И ние играем на пътя и тя носи по една вичка. Едната ще вземе по една вичка, а пък войната е река ножа. Мама тоже очень переживает да не ме издат мнение. Мама казва, ще изкочи някой, ще фани това дете и ще го издат. Колкото си намерили дете закрито, рязали си и ели, готвили си. Че деца идат, али чуваете? Чуваеме му. Хора, ядали? То имаше мило, чуваме деца ядава един на друг. Грозна картина, да пази Господ ко беше. От нещо никой да види, да чака, да чуй даже. За една жена имала дете 2 години или 3 ли било. И се думало дай. Тя го занела, го оставя на гробище. И детето се чува, крещи дай. И там умряло горкото. Много страшно беше тогава, много страшно. Няма нищо убаво, а че да не виж. То колкото време беше Русията, той Сталина обложи мляко, яйца, месо и сетнака обръсна неиздръното и отиде. Сталин направи всичко. Искат да споменават сталинското време. Кой ще го споменава, той ще се гадеше. Много хора казват, че съветската власт била временна, просто. Аз искам да кажа. Значи, Сталин не отиде в любой селяк да види какво има. А пък тези наши здоровия 500-600 души от глад. Не всичко зависеше от съветската власт. Много зависеше от нашите, от местните власти. И който имаше синкото го взимаха. Лозунг был такой. Все для фронта, все для победы. Но хората умират от глад. Пък те взимат синкото. Баща ми работеше на алягата зърно. Грузя зърно и изпръща зърно за граница. Пък той выступава и каза, хората мрат, пък вие зърното изхвърлите. Банка беше партия, ръководяща и направляющая сила. А пък ти, не ти харесва съветската власт, Марто това. И го изгоня. Изгоня. Имал деца и ти умирали от глад. И той си взел в джобо, си турнал и наша просо. Намеря това просо в джобо, го взе в тюрмата. И той в тюрмата там умря. Мъжето се загубя и изга няма. Взе не на войната, имаше концентрация дома. Мъжето се обра, жените останаха сами. Ега ко беше. Ко беше. Страшно беше. Зато и ревал. Зато и... Това е страх от главата уже. Като е ти зръното, не знаеш какво ще бъде. Гладолката беше страшна. Какво страшно от войната? Страшен ли гладо беше? Когато останеш гладна, ще види. Няма да е страшно, като малко ли идеш. А къде живееш? Който може. От който не може, умира. Много трудно тогава беше, но искам да кажа, че Сталин не ходи по хамбарите, по хората. А пък у нас тези хора, дето душмани, и днеска ги има, дето ненавиждат, казват, че те били комунисти. Той не знае какво е комунизма. Не знаете ли какво е комунизма? Аз ще ви разкажа. Декодирахме част от информацията от видеофиксаторите на черната кутия. Получените данни ще помогнат да се направят изводи, които ще предотвратят повторението на фатални грешки и бъдещи катастрофи.
Истината е тежка.